По принцип аз съм човека зад камера, но не съм пред нея. Добре. Здрасти, казвам се Джан. На 22 години съм, роден в Шумен, израснал. След това записах университет във Велико Търново. В момента работя в Native и живея в офиса. Спа на ето този диван. Защо го казвам? Тук съм, за да си гоня мечтите. Native е дигитална агенция за кратки видеа. Лятото писах на основателя. Той ми отговори след месец и се чухме. Хареса ме. Но му казах, виж, няма да мога да живея в София, не мога да си позволя тези наеми, освен ако не живея на дивана. Той каза, добре. И вече от 3 месеца насам съм тук. И това го направя, защото аз искам да вляза в тези среди. В средите, които хората изкарват пари чрез снимане. Някакво снимане просто. И това ми беше една от целите и я постигнах. И се гордея със себе си. Но сега е време за втората стъпка. Искам да работя нещо, в което снимам и е още по-близко до моята цел. Мисля това да са някакви сватбени агенции в бъдеще. Защото то е дълго, не е вертикално, а е хоризонтално снимане. И е много по-лично. Много повече има тая връзка. Докато при short form, нали, ние правим TikTok видеа, той е като киткат. Ядеш един киткат и фърляш опаковката. Той е, както се казва, за бърза консумация. Fast food. Ако кратките видеа са fast food на снимането, аз искам да правя основните, подхранващите видеа. Тези, които подхранват, нали, сърцето ни, душата ни. Подхранват смисъла на човек. Бях 3 лета по бригади в САЩ. Сега ще ходя 4-ти път. Бригадите ги използвам основно. Ходя на бригади основно, за да мога да си спонсорирам хобито. То е много скъпо. Камери, лаптопи, микрофони, осветление. Сигурно до сега съм дал може би 20 000 лева, ако не и отгоре. Искам да дам още толкова. Искам сега като замина за бригада да си взема FX6, Sony FX6, да си взема DJI Mavic 4 Pro, може би някой анаморфен обектив. Обичам да се занимавам с снимане, по-конкретно документално снимане. За мен това е най-личната форма на снимане. Приемам го като изкуство. Купнея за това да изкарам най-личното от човек, да е най-искрен и да усетя тази връзка по време на интервютата, които водим. Искам чисто технически да имам възможността да правя много красиви и качествени неща. С ментора си, т.е. с теб, искам да работим на това как мога да превърна тази моя страст в професия. Защото аз ако не работя това, живота ми се струва малко безсмислен. Знаеш ли защо? Защото ако работя за някой друг, му помагам на него да напредне. Аз знам, че някой ден ще напусна. Никога не съм бил в агенция, или компания, в която да си кажа, да, тук имам голямо бъдеще. Не, аз знам, че някой ден ще напусна и нямам, освен натрупани опит и знания, което не е малко, нямам нещо, което да съм правил за себе си, за моята визия за бъдещето. Да гоня своя идеал. Другата цел е да се опитаме да направим труда ми възможно най-качествен. Труда ми има доста дупки, аз съм наясно, но искам да го така поушлайфаме. Искам да изградим основи, които да са ми добро начало, върху което да надграждам знанията си в бъдеще. Очакванията, които имам, са просто приятелско отношение, разбиране, искрено желание за помощ. Искреност и искреност дори когато не е удобно. Дори когато истината боли. Или ще ми е неприятно да я чуя. Защото вярвам, че тогава най-много растем. Вярвам, че мога да успея. Имам визия за бъдещето си. Всяка помощ ми е от полза. Бих грабнал всичко, което ми се предлага.
имам чувството, че мога да достигна до нещо голямо, до нещо много значително, много смислено, много, така да се каже, сочно и да е пълно с соковете на живота. До такива документални филми, интервюта, където просто успявам да изкарвам елементите, в които хората най-много се препознават на дълбоко ниво от хората, които интервюирам. Благодаря, че се съгласи да работиш с мене. Това е. Благодаря ти за отделеното време. Чао!